Здравейте! Ние сме Rose & Peach и днес ще пресъздаваме тоалети на BTS от летището. И не само от летището. Най-известните им тоалети, за които всеки знае. Когато напишете в Google BTS Fashion, ще ви излезнат те. Също така, набързо да ви кажем, тези чапки, с които сме в момента, са от Hobby Game. Долу в описанието ще е линка за техния сайт. Може да влезнете в Instagram, защото там ви очаква нещо много интересно. Свързано с шапките. Точно така. Нашия Instagram. Да, този на Rose & Peach. Нека започнем с видеото. Let's get it. Първият тоалет, който ще пресъздаме, може би един от най-известните тоалети на Намджун. В момента абсолютно всички абсолютно всички феминистки супер много харесват този тоалет. Причината е, че той носи пола в него. Тоалетът е чисто черно. Защото преди Намджун носил супер много черно. Значи предишните му Ким Дейлита, половината са само в черни тоалети. Тоалетът се състои от дънки, които са черни, черна пола, риза, която се вижда под тениска. И тениската е черна. Тоалетът също е много интересен, защото е точно в него стил. Всичко е мега широко, защото той носи само широки дрехи. И завършва с шапка, която естествено ние използваме шапките от Hobby Games, които може да видите в техния сайт. След това избрах тази блуза, която откраднах от гардероба на сестра ми. Тя е черна и над нея има надпис. Отдолу съм с риза, която откраднах отново от сестра ми. И отдолу съм с пола, която е черна. И с дънки, защото Намджун очевидно има дънки, което е много странно. След това чантата, която имам, е от Tate Modern, който е в Лондон, един много готин музей, където Намджун е ходил. Даже чантата ми е почти същия цвят като неговата, което го прави много яко. И след това имам едни обувки, които са фалшиви конвърски и завършват много добре целият туалет. Първият туалет, който аз ще рекреейтна, е един от най-известните туалети на Jimin от летището. Това е туалетът с жълтата риза. Това е наистина, може би, един от най-иконик туалетите. Мисля, че това е един от най-запомнящите се туалети изцяло на BTS на летището. Всички знаят този туалет. Състои се от шапка, разбира се, очилата, които Jimin не сваля от летището. Винаги носи очила. Също така носи кожено яке, жълта риза на каре, бяла тениска, прилепнали черни дънки, което е неговата запазена марка, и официални обувки. Винаги, каквото и да е облякал, винаги носи тези официални обувки. Какво съм избрала за неговия туалет? Като за начало нямах такава тъмно-синя шапка, каквато носи той, затова реших да сложа черна. Също така, едни обикновени очила на Coca-Cola свършиха отлична работа. Coca-Cola спонсорирани полоса. Най-важният елемент беше, разбира се, жълтата риза и коженото яке, които в комплект са невероятни. Успях да намеря горе-долу подобна жълта риза, но определено не е като неговата. Също така добавих и бялата тениска за завършек. Едно от важните неща, за да завършиш тоалета напълно, е да сложиш и един колан, който така леко да подчертава талията ти. И разбира се, черни дънки. За край на целият туалет използвах тези официални обувки, които определено не приличат на обувките на Jimin, но мисля, че са идеални за този туалет. Следващия туалет, който съм избрала, е най-вещерския и най-якия, абсолютно чисто черен туалет на Намджун. Моята естетика, обожавам го и ми е, може би, любимия туалет от всичките, които ще пресъздам. Негови. Облякала е тази огромна черна шапка с периферия. Продължаваме с черна тениска, която е широка, защото той носи широки тениски. След това има жилетка, която е дълга и черна и широка. Има черен шал. Продължаваме с широки черни панталони, черни обувки. И сега какво аз съм облякла? Черната шапка с периферия е много важна. Продължаваме с една голяма супер дълга плетена жилетка, откраднах я от сестра ми. Имам черна блуза, която сложих. Тя има много сладки копченца отпред, защото реших, че нещо трябва да разчупи туалета, защото черно върху черно е too much черно дори и за мен. Продължаваме с дънките, съвсем обикновени дънки по тялото ми и тези черни обувки. Следващия туалет отново е на Jimin и е от тази година, 2019.
Когато видях този тоалет за първи път, определено бях много шокирана, защото не е нещо, с което можеш да излезнеш навън на улицата и да не те зяпат като... Всъщност той носи гигантско зелено яке, което е оверсайз, т.е. изглежда огромно и той изглежда адски мъничък. Не стига, че е мъничък. Да, се едно якето го изяло. Да, буквално все едно може да влезне в якето и да се завие с него. Всъщност, по ирония на съдбата, успях да намеря такова яке, затова веднага реших да рекреейтна този тоалет. Тоалета се състои от черна шапка, черна тениска, огромно зелено яке и черни дънки. Отново с неговите любими официални обувки. Как избрах да пресъздам този тоалет? Отново използвам тази невероятна шапка от Hobby Games, черна, за да се връзва на целия тоалет. Успях да намеря гигантско зелено яке, което си взех от женския пазар в Люлин и мисля, че това беше най-голямата ми сделка. И отново използвам тези черни дънки и официалните обувки. Също така добавих и тази лелска чанта. Мисля, че всъщност чантата носи много добър завършек, защото якето е огромно и някак си тя прибира самия тоалет и го прави малко по-секси. Следващият тоалет на Намджун е от летището и той е отново много черно, плюс малко синьо. И... Бих казала много синьо. Да, синьото просто ти е in the face. Тук имаме черна блуза с черна шапка и черен панталон. Всичко това е супер широко. Имаме черна маска за лице и важният елемент в този тоалет е неговата жилетка, която е ярко синьо. Има леки лилави оттенъци в това синьо, но е ярка и просто се вижда отдалеч. Отново съчетавам шапката от Hobby Games с една черна маска за лице, защото те са много яки и супер кореян. Продължаваме с синята жилетка, която откраднах от мама. Продължаваме с черни дънки и черна тениска. Как си откраднала всичките си дрехи от мама? Намек ли е, че Намджун се облича като възрастна жена? Абсолютно съм сигурна, че никой не беше забелязал на видеото ми на тъхата, че се бях облякла като шуга. Всъщност, Мин Юнги има един доста впечатляващ тоалет, който ходеше дълго време миналата година. Направи ми огромно впечатление, защото направо е Fashion Police. Тоест няма абсолютно нищо съчетано в този тоалет и е бомба. Все едно е далтонист. Та нашия невероятен шуга реши да носи каре с рае и да добави с една зелена плакната шапка на... Синя. Да. Далтонист! Знаете неговата синя шапка, която прилича на бутилка. Която Тани беше напикал. Така ли? Да. Тази ли беше? Тази е. Знаете ли какво? Много садвам, но не успях да намеря такава синя шапка. Затова го направих с черна. В този тоалет ще го носи, както винаги, маска. Този човек не сваля маската от лицето си. Следващите два елемента са риза на каре и пол на рае. Защо пък не? Избрах черна плетена шапка и бяла маска, която ме прави да приличам на бебе. Разбира се, това невероятно поло на раета и тази супер яка червена риза на карета. Допълва тоалета идеално. Тъй като аз не нося светли дънки и не притежавам такива, и за разлика от Зори аз нямам сестри, реших да използвам този клин, който всъщност Мин Юнги притежава подобен. Реших, че този клин е адски удобен и ще се вързва на тоалета. И за да мога да завърша тоалета напълно, обух тези бели кецове, които са Fake Converse. Това беше всичко от нас. Надяваме се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, Ако ви е харесало, може да ни последвате всичките ни социални мрежи, долу в описанието са линковете. И също така да натиснете камбанката, за да ви известява, когато имаме ново видео. Качваме всяка седмица. Също така не забравяйте да последвате Hobby Games. Кой беше любимият ви тоалет? Напишете ни долу в коментарите. Бихте ли носили някой от тях? Кой беше най-странният тоалет, който видяхте? Определено е този с полата, според мен. Благодарим ви, че гледахте. Чао!
Аз спортувам. Тичай! Просто трябва да си носи лелските неща в лелската чанта. Той не е леда. Джими е на новата ми леля! Намджун е новата ми майка. Това би било много странно. Това значи ли, че съм ти баща? Моля. Щом Намджун ти е майка, значи аз съм ти баща. Прикование! Това е синята фанта. Тя е лилава. Да, така. Това за вупърс. Можеш ли да станеш? Така да седеш. Долу в описание ще... Let's get it! Преди да ще ударих микрофона. Първия... Леле ще умра. Следващията... О, стига съм пляскала. Стресираш ме. Стига сме саботирали това видео. Peaches and cream, sweeter than sweet. Chocolate cheeks and chocolate wings.